Здравейте! Днешното видео е в помощ на тези, които получават доходи от Германия, но се водят местни лица за България. Промяна има в начина на избягване на двойно данъчно облагане, която влиза в сила от 2024 година. Т.е. ако имате получени доходи миналата година, това ви касае. Каква е промяната? Промени се метода за избягване на двойно данъчно облагане. До момента беше освобождаване с прогресия, вече е метода за данъчния кредит. Какво значи това? Това значи, че тук в България трябва да си декларирате получените доходи от Германия, когато сте местно лице тук. И метода на данъчния кредит, това представлява, че от получения данък, който дължите за получените доходи, общо за България и Германия, за общо световния ви доход, се приспада платения данък в Германия. За да ви се приспадне, все пак трябва да приложите и документ, откъдето да се вижда какъв данък е държан в Германия. Като трябва да имате в предвид и, че в Германия възстановяват някои данъци в последствие и това нещо също трябва да се има в предвид при определяне на дължимия данък в България. Тази промяна ще засегне доста хора, които са местни лица тук за България, но получават доходи от Германия. Тъй, че предупредете ваши познати, които изкарват доходи от Германия, че трябва да си ги декларират тук в България.